Какво намираме в духа на пророчеството по отношение на това кой е Бог? Преди да отидем и да изследваме писанията на Елън Уайт, нека разгледаме двете противоречиви точки, които намираме днес в адвентизма. Нека да вникнем в адвентната история и да видим различията в разбирането за Бога, през които адвентната църква преминава. Един добре познат адвентист, богослов и историк прави следната декларация в списание Адвентно ревю през 1994 година. Вярванията на адвентистите се променят през годините под въздействието на настоящата истина. Най-очудващо е учението относно Исус Христос, нашият Спасител и Господ. Тринитарното разбиране за Бога, което сега е част от нашите основни вярвания, не бе прието от ранните адвентисти. В списание Министри през 1993 година четем: повечето от основателите на църквата на адвентистите от седмия ден не ще бъдат в състояние да се присъединят към църквата днес, ако трябва да се съгласат с основните вярвания на деноминацията. По-конкретно, повечето няма да могат да приемат убеждението относно учение номер 2, което се занимава с доктрината за Троицата. Въпросът, който трябва да се запитаме тук, е защо? Защо днес тези, които установиха адвентното движение, не биха могли да се присъединят към църквата? Не е ли това същата адвентна църква, на която някога са били членове? Според писателят по-горе отговорът е не. Причината, която ясно той очертава, е доктрината за Троицата. Има ли наистина такава разлика? Сравнението между основните вярвания на пионерите и Елън Уайт и основните учения от 1980 година на сам по отношение на кой е Бог и кой е Исус, ще ни отговорят на този въпрос. Основните принципи на адвентната църква бяха отпечатани за първи път през 1872 година. Те бяха обновени през 1889 година и отново отпечатани през 1905 и 1914 година. През целия този период учението за това кой е Бог и кой е Неговият син не се променя. Ето какво вярват адвентистите по това време относно Бог. Че има един Бог, лично духовно същество, създател на всички неща, всемогъщ, всезнаещ и вечен. Безкраен по мъдрост, святост и справедливост, доброта, истина и милост, непроменим и навсякъде присъстващ чрез Неговия представител, Святия Дух. Те вярват, че има един Господ Исус Христос, Синът на Вечния Отец, този, чрез който е създал всичко и чрез когото всичко се състои. Както виждаме от основните принципи, църквата на адвентистите по времето на Елън Уайт вярва в Бог, в Господ Исус Христос и в Святия Дух, или казано по друг начин, в Небесното трио. Горните убеждения показват, че има един личен Бог, Вечният Отец, и един Господ, Синът на Вечния Отец, Исус Христос, чрез който Бог е създал всичко, и че Отец е присъстващ навсякъде чрез Неговия представител Святия Дух. Елън Уайт почива през 1915 година. Оригиналните фундаментални принципи все още бяха в сила. Въпреки че преминават през промяна в 1931 година, няма официално гласуване върху тези учения до 1980 година. По време на Генералната конференция в Далас през 1980 година, църквата гласува за приемането на новите основни учения и по-точно доктрината за триединството, която води до различно разбиране за Бог, Исус Христос и Святия Дух. Новите вярвания гласат следното. Има един Бог, Отец, Син и Свет Дух. Единство от три са вечни личности. Тези три личности или три Бога са Бог Вечният Отец, Бог Вечният Син и Бог Вечният Дух. Нека да обобщим основните различия между двете разбирания и да видим каква е разликата. Адвентистите по времето на Елън Уайт вярват, че има един Бог и че има небесно трио. Днес Бог е три в едно. Или, казано по друг начин, Бог е троица, триединен Бог. Елън Уайт и пионерите вярваха, че Бог е една единствена личност и че Той е вечен Отец. Днес Бог е трима, единство на три отделни личности. Исус Христос бе единородният Син на Бога, чрез когото Бог е сътворил всичко. Днес Исус Христос е Бог Синът, вторият от трите съжителствени Божии личности. Поради тази причина, връзката му с Бог Отец не е истинска връзка между Отец и Син, но една метафора и игра на роли, използвана в планът за изкуплението. Святия Дух бе духът на Бога и на Неговия Син,
Неговият вездесъщ дух и представител, Христос в нас, надеждата на славата. Днес Святия Дух е Бог Духът, отделно трето божество и различен дух от този на Бог Отец и Неговият Син, който живее в нас. Във всяко едно отношение тези две учения си противоречат. И така, нека разгледаме какво твърди духът на пророчеството по отношение на следните четири въпроса. Кой е Бог и дали Той е три личности? Исус Христос Божият Син ли е или е Бог Синът, който играе ролята на Син за планът на изкуплението? Дали Святия Дух е духът на Бога и Христос или друго божество наречено Бог Духът? Елън Уайт променя ли първоначалните си вярвания? Ще разгледаме всеки един от тях на свой ред. Ето и думите на вдъхновения пророк. Въпрос номер едно. Кой е Бог и дали Той е три личности? Познаването на Бога е в основата на всяко истинско образование и на всички истински действия. Това е единствената истинска предпазна мярка срещу изкушението. Само това може да ни направи като Бог по характер. Това е знанието, необходимо на всички, които работят за издигането на своите ближни. Трансформация на характер, чистота на живота, ефективност, придържане към правилните принципи – всичко това зависи от правилното знание за Бога. Това значение е основата на този и за бъдещия живот. Познаването на Светия е разум. Чрез знание за Него ни се дава всичко, което е свързано с живота и благочестието. Това е вечен живот, Исус каза, че да позная Тебе, единствения истинен Бог и Исуса Христа, когато си изпратил. Направете Словото на живия Бог вашето учебно занимание. Ако това бе винаги направено, учениците, загубени от Божията кауза, сега биха били мисионери. Йехова е единственият истински Бог и Той трябва да бъде почитан и хвален. Отново и отново по време на моя опит в Господната работа бях призована да срещна тези грешни учения. Във всеки случай ясна, силна светлина е дадена, че Бог е един, вечен, самосъществуващ. От моето детство съм получавала ясна инструкция, че Бог е личност и че Христос е изричният образ на Неговата личност. Бог винаги е бил. Това, което ни засяга, не е как и защо. Казва Иисус, не се допирай до мене, защото още не съм се възнесъл при Отца, но иди при братята ми и кажи им, възнасям се при Моя Отец и Вашия Отец, при Моя Бог и Вашия Бог. И Мария отиде при учениците с радостно послание. Исус отказва да получи почита на народа си, докато не получи уверението, че Неговата жертва е приета от Отца. Той се възнесе в небесните дворове и от самият Бог той чу уверението, че Неговото изкупление за човешките грехове е било достатъчно, за да може чрез Неговата кръв всички да получат вечен живот. Гледах, казва пророк Даниил, докъдето се положиха престоли, и старият подни седна, чието облекло беше бяло като сняг и космите на главата му като чиста вълна, престолът му огнени пламъци и колелата му пламенен огън. Огнена река излизаше и течеше пред него. Милион служители му слугуваха, милиарди по милиарди стояха пред него. Съдилището се откри и книгите се отвориха. Древният подни е Бог Отец, казва псалмистът. Преди да се родят планините и да си дал съществуването на земята и вселената, от века и до века ти си Бог. Той е източникът на всяко същество и изворът на всички закони, които ще ръководят присъдата. Гледах в нощните видения и ето един, като човешки син идеше с небесните облаци и стигна до стария подни. И доведоха го пред него. Идването на Христос, което тук е описано, не е неговото второ пришествие на земята. Той идва при древния подни на небето. С участието на небесните ангели нашият велик първосвещеник влиза в Светая Светих и се явява пред Бог. Четете книгата на Даниил, съсредоточете се върху царствата, представени там. Ето държавници, съвети, могъщи армии и вижте как Бог успя да намали гордостта на човеците и да положи човешката слава в праха. Само Бог е представен като велик. Във видението на пророка само Бог има силата да премахне могъщ владетел и да постави друг. Той се разкрива като монарх на вселената, за да построи неговото вечно царство. Древният подни, живият Бог, източникът на всяка мъдрост, владетелят на настоящето, откровението на бъдещето.
прочетете и разберете колко бедни, колко крехки, колко краткотрайни, колко грешни, колко виновни са хората, които възвишават себе си. Святият Дух чрез Исаия ни насочва към Бога, живият Бог, като главен обект на внимание. Към Бога, както Той е разкрит в Христос. Писанията ясно посочват връзката между Бог и Христос и тя ясно показва личността и индивидуалността на всеки един от тях. Бог, който при разни частични съобщения и по много начини е говорил в старо време на бащите ни чрез пророците, в края на тия дни говори нам, чрез Сина, когото постави наследник на всичко, чрез когото и направи световете, който бидейки сияние на неговата слава и отпечатък на неговото същество, и държейки всичко чрез своето могъщо слово, след като извърши очищение на греховете, седна отясно на величието на високо и стана толкова по-горен от ангелите, колкото името, което е наследил, е по-горно от тяхното. Защото кому от ангелите е рекал Бог някога? Ти си мой син, аз днес те родих. И пак, аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син. Бог е отец на Христос. Христос е син на Бога. На Христос е дадена възвишена позиция, която е равна с Отец. Всички Божии съвети са отворени за Неговия Син. Бог е нашият Отец, който обича и се грижи за нас, като за Негови деца. Той е великият цар на Вселената. Отец е всичката пълнота на Божеството. Никой смъртен ум не може да проникне в тайната, в която силният обитава и работи. Йехова е изворът на всяка мъдрост, на всяка истина, на всяко знание. Бог е дух, но Той е лично същество, защото така се е разкрил. Бог се е открил чрез Своя Син, сияние на Неговата слава. Тези, които осъзнават съвършенството и величието на Бога, ще споменават Неговото име с вдъхновение. Той обитава в непрестъпна светлина. Никой не може да го види и да оживее. Това е вечен живот, Христос се моли, че да позная Тебе, единственият истинен Бог, Иисус Христос, когато си изпратил. В тази молитва има величие, което никой човешки език не може да изрази. Хиляди имат желание за познаване на Бога. Някои имат частично познание за Него, но не и пълнотата на знанието. Под влияние на християнската истина, характер ще се развива чрез познаването на единствения истинен Бог Иисуса Христа, когато Той е изпратил. Стражи върху стените на Сион. Хората ви питат какво за нощта. Можете ли да им кажете с увереност и авторитет, утрото иде, а също и нощта? Бог е нашият Отец, Христос е нашият Спасител. Ако наречете Бог вашия Отец, то вие сами се приемате за Неговите деца. Да се ръководите от Неговата мъдрост и да бъдете послушни във всичко, знайки, че любовта Му е непроменима. Ще приемате планът Му за живота ви. Като деца на Бога ще държите Неговата чест, Неговият характер, Неговото семейство, Неговото дело, като предмет от най-висшия ви интерес. Ще бъде вашата радост да разпознаете и почитате връзката си с вашия баща и със всеки член на неговото семейство. Бог е нашият Отец, нежен родител, привлекателен за неговите духовни деца. Той е обещал да бъде защитник, съветник, водач и приятел на всички, които му се покоряват. Христос представи Отец на света, и Той представлява пред Бога избраните, в които е възстановил моралния образ на Бога. Чувствам, че духът ми се раздвижи вътре в мен. Чувствам до дълбочина на моето битие, че истината трябва да се носи на други държави и народи и на всички хора. Нека мисионерите на кръста да провъзгласят, че има един Бог и един посредник между Бог и човека, който е Исус Христос, Синът на безкрайния Бог. Това трябва да бъде провъзгласено във всяка църква по нашата земя. Християните трябва да знаят това и да не поставят човека там, където трябва да бъде Бог и да се кланят на идоли, а на живия Бог. Когато се молите, думайте, Отче наш, Исус ни учи да призоваваме Неговия Отец, нашия Отец. Той не се срамува да ни нарича братя. Толкова нетърпеливо е сърцето на Спасителя да ни приветства като членове на Божието семейство, че в първите думи, които трябва да използваме при приближаването към Бога, Той поставя уверението за нашата божествена връзка, нашият Отец. Това е обявяването на тази чудесна истина, така пълна с насърчение и утеха, че Бог ни обича, както Той обича и Неговия Син.
Видях, че докато Исус беше с онзи ярък небесен събор в Божието присъствие и заобиколен от славата си, той не забрави учениците си на земята, но получи сила от отца си, за да се върне и да предаде сила на тях. В писанията на Елън Уайт няма изявления, които да подкрепят следните твърдения. Бог е трима. Бог е три личности. Бог е три в едно. Едно е три и три са едно. Бог е единство на личности. Бог е единство на три са вечни личности. Бог е повече от една личност. Бог Отец играе ролята на Отец. Бог Отец не е вечен Отец. Въпрос номер две. Дали Исус Христос е Божият син или е Бог синът, който играе ролята на син за планът на изкуплението? Кой е Христос? Той е единственият роден син на живия Бог. Посвещението на първородния произхожда от най-ранните времена. Бог обеща да даде първородния на небето да спаси грешника. Чрез Соломон Христос заяви: Господ ме роди като начало на пътя си, като първо от древните си дела. От вечността бях родена от начало, преди създаването на земята. Родих се, когато нямаше бездните, когато нямаше извори, изобилващи с вода. Преди да са поставени планините, преди хъмовете, аз бях родена. Когато налагаше закона си на морето, щото водите да не предстъпват повелението му, когато нареждаше основните на земята, тогава аз бях при него, като майсторски работник, и всеки ден се наслаждавах, веселях се винаги пред него. Във Христос имаме изкупление чрез кръвта му, дори прощението на греховете. Той е образът на невидимия Бог, първородният на всяко създание. Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, не син на сътворение, както са ангелите, нито син на осиновение, както е опростения грешник, а син, роден като отпечатък на личността на Отец. Царят на Вселената призова небесните си домакини пред Него, за да може в своето присъствие да изложи истинската позиция на Неговия Син и да покаже връзката, която Той поддържа с всички създадени същества. Божият Син споделяше престола на Отца и славата на трона покриваше двамата. Около трона се събраха ангелите, огромна, неизмерима тълпа, десетки хиляди по десетки хиляди и хиляди по хиляди. Най-възвишените ангели, служители и субекти се радваха светлината, която падаше върху тях от присъствието на Божеството. Пред събраните небесни жители царят заявява, че никой, освен Христос, единородният от Бога, не може да влиза в неговите съвети и на него е дадено да изпълнява могъщите цели на Божията воля. Божия син беше извършил волята на Отца в създаването на всички небесни същества и към него, както и към Бога, тяхната почет и вярност се дължеше. След като земята беше създадена и зверовете върху нея, Отец и Син изпълниха целта си, която бе решена преди падането на Сатана, да направят човека по свой образ. Те бяха работили заедно в създаването на земята и всяко живо същество върху нея. И сега Бог казва на своя Син, да направим човека по нашия образ. Христос е звездата, която трябва да възкръсне от Яков и онзи, когато трябва да бъдат благословени всички народи на земята, като първият роден на небесата и единственият роден от Отца, изпълнен със всички съкровища на вечността, той пое човешката природа и вписа върху нея славния образ на вечния Бог. Христос беше единственият роден Божий син, а Луцифер, онзи велик ангел, се изправи на война срещу това, докато не се наложи да бъде изгонен на земята. Сатана беше добре запознат с позицията, която Христос имаше в небето, като син на Бога, възлюбения от Отца. И това, че трябваше да напусне небето и да дойде на този свят като човек, го изпълни с опасения за собствената му безопасност. Наставлявана съм да ви кажа, всичко това, да мислим, че сме непогрешими, е от онзи ангел, който беше се възвисил в небесния двор. Красотата му беше толкова възвисена, че той мислеше, че може да бъде като Бог и че Христос трябва да бъде втори след него. Но Господ каза на Сатана, че това не е възможно. Христос е неговият единороден син. Съвременният спиритизъм, който се базира на една и съща основа, е само възраждане на нова форма на магиосничество и демонично поклонение, което Бог осъжда и забранява. Петър, описваш опасностите, на които църквата трябва да бъде изложена в последните дни,
казва, че има лъжливи пророци, които доведаха Израел до грях, така че ще има лъжливи учители, които ще въведат тайни гибелни ереси, които се отричат даже от господаря, който ги е купил, да ще навлекат на себе си бърза погибел. Тук апостолът посочи една от забележителните характеристики на спиритическите учители. Те отказват да признаят Христос за Божий син. По отношение на такива учители любимият Йоан заявява: кой е лъжец, освен оня, който отрича, че Исус е Христос? Той е антихрист, който се отрича от отца и от сина. Никой, който се отрича от сина, няма нито отца. Спиритизма, отричайки Христос, отрича и двамата, отеца и сина, и Библията го обявява за проявлението на антихриста. Тогава се изляха похвала и обожание за самоотричането и жертвеността на Исус, който се съгласи да напусне лоното на своя отец и да избере живот на страдание и смърт, за да даде живот на другите. Ангелът каза: мислите ли, че отец предаде своя възлюбен син без борба? Не, не, това беше дори борба за небесния Бог, дали да остави грешника да загине или да даде своя любим син да умре за тях. Вечният отец, непроменимият, даде своя единороден син, разкъсан от лоното му, който бе пълен образец на личността му, изпратен на земята, за да разкрие колко много Бог обича човечеството. Той е готов да направи повече, повече отколкото можем да си представим или да помислим. Вдъхновен писател задава въпрос, който трябва да стигне дълбоко във всяко сърце. Оня, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как ще ни подари заедно с него и всичко? Не би ли всеки вярващ Господ Исус Христос каже: тъй като Бог е направил толкова много за нас заради Христос, бихме ли показали любовта си към Него чрез послушание на Неговите заповеди, изпълнявайки Неговото Слово, безрезервно посвещавайки се на службата Му? Чрез даването на Христос Бог е дал всичко. Нищо повече, нищо по-скъпо не би могъл да даде. Като даде своя син, той даде цялото небе, не заради някоя доброта или правда, която притежаваме, а защото той ни възлюби. Исус застана до тях в огнената пещ и славата на неговото присъствие убеди горделивия вавилонски цар, че не може да бъде друг, освен Божия син. Божият син се жали за падналия грешник, знае, че законът на неговия отец е непроменим както него. Той вижда само един начин за изцеляване на грешника. Той предлага на отца си собствения си живот като жертва за човека, за да го изкупи от смърт, да умре на неговото място, плащайки откупа. Отец се съгласява да даде скъпия си възлюбен син, за да спаси падналата раса, и чрез заслугите и ходатайството му обещава отново да приеме човека и да възстанови святостта на всички, които биха желали да приемат така милостиво изкуплението и да се покорят на неговия закон. Заради неговия скъп син, отец търпи за известно време смъртното изпълнение и оставя падналата раса в ръцете на Христос. Христос беше величието на небето, единородният син на Бога, но Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине никой, който вярва в него, но да има вечен живот. Единородният син на Бога склони да живее живот на унижение, самоотричане и саможертва, като се отне от собственото си величие и слава като командир на небесните съдилища, за да донесе живот и безсмъртие на човешката раса. Мисълта за Божието око пази над нас, че Той ни обича и че се грижи толкова много за нас, че даде скъпия си възлюбен син да ни изкупи, за да не загинем, е невероятно. Давайки синът си, Бог даде себе си, за да може човек да има втори шанс. Ако Бог би могъл да промени закона си, за да срещне с човека в неговото паднало състояние, не би ли сторил това, за да запази неговия единороден син на небето? Но тъй като неговият закон бе толкова непроменлив, колкото и неговият характер, той даде своя възлюбен син, който беше над закона и един със себе си, да посрещне наказанието, което изискваше неговото правосъдие. Господ Исус Христос, Божественият Божий син, съществуваше от вечността, отделна личност, но един с Отца. Той беше превъзходната слава на небето, той беше командир на небесните творения и възхваляващата почет на ангелите е била приета от него като собствено право. Това не е било грабеж на Бога. Господ ме роди като начало на пътя си, като първо от древните си дела. От вечността бях родена от начало, преди създаването на земята. Родих се, когато нямаше бездните, когато нямаше извори, изобилващи с вода.
Преди да се поставят планините, преди хълмовете, аз бях родена, докато Господ още не беше направил земята, нито полетата, нито първите буци пръст на света. Когато приготвяше небето, аз бях там. Когато разпростираше свод на лицето на бездната. Когато закрепваше облаците горе, когато усилваше изворите на бездната. Когато налагаше закона си на морето, защото водите да не престъпват повелението му. Когато нареждаше основите на земята. Когато прочита в Библията колко отказаха да повярват, че Христос е Божият син, тъга изпълва сърцето ми. Ние четем, че дори собствените му братия отказаха да повярват в него. В писанията на Елън Уайт няма изявления, които да подкрепят следните твърдения. Исус е Бог син, Исус е вторият от три съвечни личности. Исус Христос не е истинският Божий син. Исус Христос играе ролята на Божий син. Исус Христос не беше Божият син преди неговото въплъщение. Въпрос номер 3. Святия Дух е духът на Бога и Христос или друго божество наречено Бог Духът? Това е нашата работа за сегашното време, да отворим вратата към Исус и Той ще изпълни душата, така че няма да има място за себелюбие и егоизъм. Искаме пълното и съвършено разбиране, което само Господ може да даде. Не е безопасно да уловим Духа на друг. Ние искаме Святия Дух, който е Исус Христос. Святия Дух е Духът на Христос, който е изпратен на всички хора, за да им даде достатъчно, за да бъдем едно с Него, чрез Неговата благодат. Отец даде Своя Дух без мярка на Своя Син, а ние също можем да получим от Неговата пълнота. Обвързан с човешкото, Христос не можеше да бъде на всяко място лично, за това бе за тяхна полза Той да ги остави, да отиде при баща си и да изпрати Святия Дух да бъде Негов наследник на земята. Святия Дух е самият Той, извън човешкото тяло и независим от Него. Той ще представлява себе си като присъстващ на всички места, чрез Святия си Дух като вездесъщ. Исус идва при вас като Духа на истината. Изучавай ума на Духа, консултирай се с Господа, следвай Неговият път. Духът на истината е единственият ефикасен учител на Божествената истина. Онези, които са го научили, са влезли в Христовото училище. Колко трябва Бог да се смили на трасата, за да даде Своя Син да умре за тях и да определи Неговия Дух да бъде учителя на човека и постоянен ръководител. Няма утешител като Христос, толкова нежен и толкова истинен. Той е докоснат от усещането за нашите слабости. Духът му говори на сърцето. Спасителят е нашият утешител. Това съм го доказала да бъде. Оставете ги да учат 17-та глава на Йоан и да научат как да се молят и как да живеят молитвата на Христос. Той е утешителят. Той ще пребъдва в сърцата им и ще изпълни душата с пълна радост. Те имат един Бог и един Спасител и един Дух – Христовият Дух. Христос заяви, че след възнесението си ще изпрати в църквата си като Негов коронясващ подарък утешителя, който трябва да заеме мястото му. Този утешител е Святия Дух, душата на живота му, ефикасността на Неговата църква, светлината и живота на света. Със собствения си Дух Христос изпраща едно съгласие за влияние и сила, което отнема греха. Докато Исус служи в светилището горе, Той все още е чрез Неговия Дух служител на църквата на земята. Той е невидим за окото, но Неговото обещание се изпълнява. Аз съм с вас през всичките дни до свършека на века. Докато Той делегира силата си на подчинени служители, Неговото енергизиращо присъствие е все още с Неговата църква. Причините, поради които църквите са слаби, болни и готови да умрат, е, че врагът е донесъл влияние от обезкуражаваща природа, поднасяйки го към треперещи души. Той се стреми да скрие от тях това, че Исус е утешителят. Ние не можем да бъдем с Христос лично, както са били първите му ученици, но Той е изпратил собствения си свят дух да ни води в цялата истина и чрез тази сила ние също можем да свидетелстваме за Спасителя. И като рече това, духна върху тях и им каза: приемете Святия Дух, на които простите греховете, простени им са, на които задържите, задържани са. Святия Дух не беше все още напълно излят, защото Христос все още не беше прославен. По-богатото изливане на Духа нямаше да се случи до възвишението на Христос. Чак след това биха могли учениците да изпълнят заповедта да проповядват Евангелието по целия свят. Но Духът сега беше даден със специална цел. Преди учениците да могат да изпълняват служебните си задължения във връзка с църквата, Христос вдъхна на тях Своя Дух. Когато Святия Дух се изля върху ранната църква,
Цялото множество, които повяраха, бяха едно сърце и една душа. Духът на Христос ги направи едно. Това е плодът на пребиваването в Христос. Господ Исус, стоящ отстрани на колпортьорите, вървейки с тях, е главният работник. Святият гост от своя страна прави впечатление само когато е необходимо, ако работникът разпознае Христос като този, който е с него да подготвя пътя. По този начин работникът може да се движи напред, представлява свещената истина, намираща се в книгите, за които той търси да намери семейство. Точно както истината, която е представена в книгите, става вплетена в собствения му опит и развита в неговия характер, ще бъде неговата сила, кураж и живот. Придобитият опит ще бъде полезен за него, повече отколкото всички преимущества, които иначе би могъл да получи в подготовката за делото. Това е съпровод на Святия Дух на Бога, който подготвя работниците, мъже и жени да станат пастири на Божието стадо. Докато те ценят мисълта, че Христос е техен спътник, свято благоговение, святата радост ще бъде усетени от тях сред всичките им опитни преживявания и всичките им изпитания. Но това е квасът на Духа на Христос, който е изпратен от небето, наречен Святия Дух. И този дух влияе на сърцето и характера. Не е от съществено значение да знаете и да сте в състояние да определите точно какво е Святия Дух. Христос ни казва, че Святия Дух е Утешителя, а Утешителят е Святия Дух, Духът на истината, който Отец изпрати в моето име. И аз ще поискам от Отца и Той ще ви даде друг Утешител, за да пребъдва с вас довека. Духът на истината, когато светът не може да приема, защото не го вижда, нито го познава. Вие го познавате, защото Той пребъдва във вас и във вас ще бъде. Това се отнася до вездесъществото на Христовия Дух, наречен Утешителят. Святия Дух, който проистича от единородния Божий Син, обвързва човешкия агент, тялото, душата и духа със съвършенната божествена човешка природа на Христос. Този съюз е представен чрез обединението на лозата и клонките. Обикновеният човек е обединен с човечността на Христос. Чрез вяра човешката природа се асимилира с Христовата природа. Ние сме едно с Бога в Христос. Но за учениците беше трудно да разберат думите на Христос, че Христос трябваше да се прояви на тях и въпреки това да бъде невидим за света, беше загадка за тях. Не можеха да разберат думите на Христос в духовен смисъл. Те мислеха за външното видимо проявление, не можеха да приемат факта, че те могат да имат присъствието на Христос и Той да е невидим от света. Те все още трябваше да научат, че вътрешният духовен живот, всички ухания с послушание на любов, ще им даде духовната сила, от която се нуждаят. Господи, по коя причина ще явиш себе си на нас, а не на света? Исус в отговор му рече, ако ме люби някой, ще пази учението ми, и Отец ми ще го възлюби, и ние ще дойдем при него и ще направим обиталище у него. Тези, които станаха с Исус, ще изпратят вярата си на него в света я светих и ще се помолят, Отче наш, дай ни духа си. И тогава Исус щеше да им вдъхне Святия Дух. В този дъх имаше светлина, сила и много любов, радост и мир. Влиянието на Святия Дух е животът на Христос в душата. Ние сега не виждаме Христос и му говорим, но Святият му Дух е точно толкова близо до нас, на едно място, както и на друго. Той действа чрез всеки, който приема Христос. Тези, които познават обитаването на Духа, разкриват плодовете на Духа. Любов, радост, мир, дълготърпение, нежност, доброта и вяра. Исус чака да вдъхне върху всичките си ученици и да им даде вдъхновението на своя освещаващ дух и да прехвърли жизненото влияние от себе си към своя народ, а те ще разберат, че от сега нататък не могат да служат на двама господари. Христос трябва да живее в неговите човешки агенти и работи чрез своите способности и да действа чрез своите възможности. Тяхната воля трябва да бъде предадена на неговата воля. Те трябва да действат с духа му, така че да не живеят повече те, а Христос да живее в тях. Исус се опитва да впечатли върху тях мисълта, че в даването на Святия Дух той дава за тях славата, която е дал Отец му, че той и неговите последователи може да са едно в Бога. Нашият път и воля трябва да бъдат в подчинение на Божията воля, която знаем, че е свята, справедлива и добра. Истинската вяра и отик в Бога винаги са придружени от осветяването на Святия Дух, чийто храм сме. Святия Дух е духът на Христос, Той е Неговият представител. Ето божествената агенция, която носи вяра в сърцата.
О, как наскръбяваме чистия и свят дух на Христос с нашите оскверняващи грехове. Ние не сме подготвени за благодарност на святото общение с Христос и един с друг. Службата на Святия Дух е да вземем истината от свещената страница, където Бог я е поставил в полза на всяка душа, която е създал, и да запечатим тази истина в ума. Духът на Бога има неопределен обхват на небесната вселена. Така че животворната сила на Святия Дух, произхождаща от Христос и предаден на всеки ученик, прониква в душата. Христос е наш защитник, молики се за нас. Ние демонстрираме пълното доверие в нашия лидер и не търсим мъжливи водачи. Христовите методи и всяка ожесточена страст, всяка дефектна черта на характера се обработват от формиращото влияние духа на Христос. Докато човекът има нова мотивация и се изпълва със Святия Дух на Бога, подобен на Божественото подобие. Святия Дух е източник на всякаква сила и действа като жив, активен агент в новия живот, създаден в душата. Святия Дух трябва да бъде в нас Божествения наследник. Христос трябва да живее в човешките си агенти, да работи и действа чрез своите способности. Човешката воля трябва да бъде предадена на Неговата воля. Тя трябва да действа с Неговия Дух, за да не живеем ние, а Христос да живее у нас. Където и да отидем, ние носим постоянното присъствие на Този, който е толкова скъп за нас, защото ние живеем в Христос чрез жива вяра. Той пребивава в сърцата ни чрез нашата индивидуална придаваща се вяра. Ние имаме компанията на Божествения Исус и когато осъзнаваме присъствието Му, нашите мисли са завладени в плен с Него. Святия Дух е утешителят, личното присъствие на Христос в душата. Когато усещането за Божията милост непрестанно освежава душата, тя ще се открие в лицето чрез изява на мир и радост. Това ще бъде очевидно в думите и делата. Щедър Святия Дух на Христос работи върху сърцето и ще донесе в живота позитивно влияние върху хората около нас. Ние сме в антитипичния ден умилостивение и всяка душа сега трябва да се смири пред Бога, търсейки прошка за престъпленията и греховете си и да приема оправдателната Христова благодат, освещението на душата чрез действията на Святия Дух на Христос, така че плътската природа да се трансформира, обновява в святост според образа на правдата на Христос и истинската святост. Това, което искаме, е духът на Исус. Когато го имаме, ние ще се обичаме един друг. Това са данните, които ние трябва да понесем. По това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Трябва да се молим повече и когато Христос пребъдва в душата, Неговия дух в мен ще се хармонизира с Неговия дух в теб. Онзи, който контролира нашите умове, контролира и небесните интелигенции и те си сътрудничат с нас. В живот ние трябва да бъдем контролирани от духа, който управлява в небесните съдилища. Ние се нуждаем, сестра ми, първо от по-голяма благосклонност, по-голямо смирение и тогава ще се появи смирението на Христос. Стражението ще спрестане, защото това е обидно нещо и наскръбява Святия Дух на Бога. Никой, който наистина се наслаждава на духа на Исус Христос, няма да бъде капризен, подозрителен, да критикува и обвинява. Защо? Защото Христос е постоянно в храма на душата. Под влиянието на Святия Дух, цялото множество повярвали имат едно сърце и един ум. Духът на Христос анимира всичко и Неговото сърце става сърцето на цялата общност. Ако се кръстим с духа на Исус, ще има любов, хармония, кротост. Ще се скрием в Исус, за да се даде мъдростта на Христос. Разумът да се просвети, онова, което изглежда тъмно, ще стане ясно. Тази благодат се беше преместила в сърцето на Корнили. Духът на Христос беше говорил на душата му, Исус го беше приветствал и той се беше предал на това. За да изповядаме Христос, ние трябва да го признаем. Никой не може истински да изповяда Христос, освен ако умът и духът на Христос не са в него. Сатана няма да има власт над душата, която е заровила себе си и е наситена с духа на Исус Христос. Сърцата на онези, които се състъпват за тази кауза, трябва да бъдат изпълнени от духа на Исус. Само великият лекар може да приложи балсама от Галаад. Духът на Исус обитава богато в нас чрез вяра. В писанията на Елън Уайт няма изявления, които да подкрепят следните твърдения. Бог, Святия Дух,
Святия Дух не е духът на Бога и Христос, а духът на друго същество. Святия Дух е третият от три съвечни личности. Святия Дух играе ролята на Духа. Не е Христос, който живее в нас, а друг Бог. Въпрос номер 4. Промени ли Елън Уайт някои от първоначалните си убеждения? Това, което съм написала, е това, което Господ ми е казал да напиша. Не съм била инструктирана да променя онова, което съм изпратила. Правата линия на истината, представена ми, когато бях малко момиче, ми е все още ясно представена и сега. Сега, когато се преподават фалшиви доктрини, трябва да преподаваме същата истина, която сме преподавали през последният половин век. Не съм променила вярата си по нито една точка. Истините, които ни бяха дадени след 1844 година, са толкова истински и непроменими днес, колкото и когато Господ ни ги даде на нас в отговор на нашите спешни молитви. Виденията, които Господ ми е дал, са толкова забележителни и знаем, че това, което ние приехме, бе истината. Това бе демонстрирано от Святия Дух. Чрез скъпоценната светлина от Бог установихме основните учения на нашата вяра, които държим и до днес. Когато идват хора, които искат да променят дори една точка от основата, която Бог е установил с Неговия Свят Дух, нека пионерите в нашата вяра да говорят ясно. И нека тези, които не са сред нас, също да говорят чрез това, което са написали. Съберете лъчите на Божествената светлина, която Бог е дал, тъй като Той е водил своя народ стъпка по стъпка в пътя на истината. Тази истина ще издържи на изпитанието и на съдбата. Лъжец е този, който представя лъжливи теории и доктрини, който отрича личността на Бога и на Неговия Син Исус Христос, отрича Бог и Христос. Ако това, което сте учили от начало, остане във вас, вие ще продължите в Сина и в Отца. Ако продължаваш да вярваш и да следваш истината, която първоначално прие по отношение на личността на Отец и на Сина, ще си обвързан заедно с тях в любов. Ще се води този съюз, за който Христос се молеше точно преди Неговия процес и разпятие. Приятели, Библията и Духът на пророчеството са много ясни относно личността на Бога. Няма нищо мистериозно или сложно по отношение на първата заповед. Богът на първата заповед е Йехова. Той е един, а не трима. Той е личен и любящ Бог, който се е явил в Словото си и чрез своя единороден Син Исус Христос, когато Той изпрати, за да ни освободи от робство на греха и смъртта. Със вездесъщият си дух те искат да обитават в нас, за да бъдем осиновени в Божието семейство. Когато се кланяме на Сина, ние се покланяме на Отец. Това е красива и освободителна истина за всички, които желаят да направят Божието Слово власт на думата на човека. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Готови ли сме да приемем Неговата покана?